Дай, дай. Дай, Павка. Аре, заколи го бе, да има мамо, да има. Чакай да видим жилка къде е. Аре, бахто. Дай другото. Бе. Бахто касапин стар. Тук виж, че баш на жилка. Главата. Не. Главата му фукни, аре. Мама ти да, бе, просто сега ще убираш. Просто трябва да си измием ръцете. Краката са, краката му. Откъде? Из бучето или без бут? С бут, с бут. Ти си от... Добре. Къде е то кокъл, бе? Аха. Тати бил едно време ветеринарен доктор. И ловджия. Извинявай, птицо, че се гавим така с тебе. Ти си вече умрела, бе. Готово. Я го изкорми. Да, ще го изкорми, аз Не, бе, разцепи го на две. Най-така. Тук вече не бръкам. Я съм с гръб насам. Я ще обърни гърба. Я се обърни. Да. Не, бе, аре, обърни се обратно. Ти ме си тебе се. Обърни се, обърни се. Те за какво? Не църв. Не църв. Това трябва.